първи концерт, принципно свириш в провинцията, да изчистиш някакви технически неща. Ние идваме на най-якото място, най-емблематичното място. Да се приближа. Той има много, много мегдан. Давай, давай, лес пак, лес пак. Ба, ти готов? Окей. Okay. Още веднъж го направим. Давай. Добре, one more time. Отиваме надолу. Давай. Oh. Първо шоу тук. Заявка. Отговорност има хората да се забавляват. Това, че идват и отделят от собственото си време, от собствения си бюджет, не отиват някъде другаде, ми идват тук. Изпълва сърцето, но същевременно отговорно да създадеш нещо специално. Това е един много готин аранжимент. Поне аз си го харесвам. Той е Hey Mama на Дейвид Гета, Ники Минаж. Комбинирано с Queen, We Will Rock You. И така, Hey Mama, We Will Rock You. Той ще настрои пак. Оговорихте да е настроено на 4-4-2 по популярната футболна схема. Десираме по нещо българско. Миналия път, ако помните, ако сте били наоколо, бяхме направили с Лука Шулич Облаче ли бял. Сега не я навих на моя къл да направим, ако пляскате достатъчно, втори бис да направим Хубава си моя гор. Така че да знаете, да има. Като соло шоу, мой си шоу, с така кросовър с всякакви жанрове, първи, така че си е хубав ден. Значи ние сме късметлии. Аз съм късметлии, че сте тук. То беше доста на шега това, защото аз бях тогава в Лондон още, може би съм завършил тъкмо бакалавър в академията. Една позната си търсеше работа. И има сайт Music Chairs или нещо такова, където музиканти си намерят позиции за оркестри и така нататък. Тя беше казала и ми го беше пратила това, че започва такъв проект. И вика, много ми се иска да подам документи за това, да, но търсят само момчета, нали, от тази до тази възраст. Аз не мога. Той е бойбанд. Да. Ние бяхме класически бойбанд. И аз така на шега си пуснах CV-то. Извикаха ме в Берлин. Може би месец-два по-късно. И помня, че им свирих Скрябин, Фантазия и Петрушка Стравински. В случай, че са имали съмнение, че нали, технически мога да си покрия нещата. Петрушка е едно от най-виртуозните неща за соло пиано. Той е аранжимент на Стравински, той си го е направил, но на неговия балет Петрушка. И е много тегло. Ама и ми свирих това, и като окей. Добре, отидохме на обяд постпродуцента, вътре си, ясно. И така започна. Няколко месеца по-късно имахме среща с Universal и с Sony. И като излизаха от студиото, другите бяха от другите, на другият тротуар и влизаха. И подписахме с Universal и така. Мисля, че който и да е в креативната сфера, в момента, който се пред търсенето. Нали, не може същите очи да се нарече по този начин. Затова има го това любопитство. Какво прави това парче, това, което е? Какво прави това изпълнение, това, което е? Или какво се остра напълно в това изпълнение? Защо и защо не се получи? Това научаваш много повече, защото доста често, като има нещо, което е просто кофти, и си казваш сега, какво не се получи тук, и какви са грешките, от които мога да науча нещо. И да не ги повтарям аз в моите неща. Носи от Плевен нещо. А от Плевен? Да. Благодаря много. Да си го пия с удоволствие. Работа там. Мерси много. Много харесвам вашата музика. Радвам се.
Мерси. Май се окапах тук нещо. Пръсна ви от маркера. Пръсна ми от маркера, не? То навсякъде пръсна. Нищо. Тък му далечината хората ще си мислят, а той да не е тук зидал нещо. Изчистихме всичко, което можем да изчистим. Сега го даваме емоция, което сме изрепетирали, вече малко ще се разфира долу на клавиатурката, която имам. Последни акорди, backstage. И след това, каквото Сабе покаже. Сега хората започват да влизат, свършихме тъкмо VIP-а. Всички постери разписахме, отговорихме всички въпроси. Започваме с романтика, малко филмова музика. И с това бам, избухваме. Първо с Виктория ще има транзиция, в която ще направим малко Lady Gaga. Там сетне само нагоре. Нагоре, докато избухне. Нямам търпение. Такова ми е зареждащо, вълнуващо, че ще влязат едно от 2000 човека плюс. Тук влизат гладиаторите на сцената. Ето тук, пенсионираните са гладиатори, са тук, може да видите. Принесе пияното там, че? Пияното е там настанено, осветлението, вече им е амбиантно. Да се светнат и колоните, паметно място, хора. И това ще се понапълни, ще е готино. Е оттам осветлението, оттам саунда, а от тук е изпълнението. Вижте каква красота. Това е най-стресиращото нещо. Виждал съм, веднъж седях в публиката и публиката столчето беше точно до пияното. Е от тази страна, представете си. И след това първо нас ни пускаха и след това пускат всички и останали. Разпродаден концерт и гледаш публиката как влиза и сякаш някакъв кошер и този баз. И ти си казваш, оле човек, аз даже не свиря. Ами става притеснено да го гледам този човек. Как ще излезе, как се тълпа се събира. Ама какво специално нещо да се поделя тези моменти с всички, които са дошли. Нямам търпение. Какво сме направили? Оттам насетне всичко кос. И да се наслаждаваме на момента. Така че, до след малко. Иначе ми вика, аз съм тъмна риза. Синя. Това е тъмно синя, ако не сте разбрали. Кой? Всичко е перфектно. Остави щипките жълти. Защото нямаме щипки за възрастните, като ние още сме с емоционално развитие на 16-годишни тинейджърки. Това беше много изчерпателен отговор. Благодаря за което. Доста разнообразна програма. Започваме с класика, защото за мен това е началото. Началото и край. Всичко започва и свършва с класика.
свиря само класика, нека да минем на тъмната страна. За някой от вас първото парче, което сте чули да свиря по ефира на BTV, Someone You Loved. Сега ще го чуете на живо, няма да се разминете. Хареса ли ви концерта? Много, беше много. Искам да викате. Имаше моменти, в които ми се долеваше от емоция.